Наско шампион од Динк, Мишо Диамантов каменец. Всеки иска да е като тях, но никој не може като тях. Најмошните на покрива слагат всичко както трябва. 200-300 хиляди на обект, това е тяхната сила. Денем строят силно, нощем мислят мащабно. Живот ли е без техните ръце, без техния опит? Денем строят силно, нощем мислят мащабно. Живот ли е без техните ръце, без техния Всеки покрив е като арт, всеки детайл перфектен старт. Мишо и Наско, двама големи легенди в покривните среди. Всеки проект те показват как се прави. Най-мощните покривджи, никой друг не може като тях. От Наско шампиона за Мишо Диаманта. Ти си легенда, брат! Няма кой да те стигне! Вдигаме високо стандартите. Никой не може като нас! Денем строят силно, нощем мислят мащабно. Живот ли е